É, cago o teco.
Ajde, Bore, stavaj! Давай, Денис, вратата. Силяне, готов. Какво време за вода? Я иду на стадион.
така. Аборе! Vai, Borca! Vai, не один Давай, Макс! Макс! Закатен. Сидиш на 10 метра от него. Гарба! Стиляне! Браво, Дани! Чистято! Молодцы! Давай, молодцы!
A to pomalku sem naj. Dani, vidite!
Срещай! Виж Иво, Ивайло, Ивайло! Молодец, Степан! Дай Мишу, на Мишу! Бравошка! Аре, Елене, отвори на тъчо, Елене! Отвори на тъчо да си я дадете, бе! Дани, какво е това? Пас! Тези. Браво,
Давай, Боже. Давай, Даня. Айде, бе! Вставай! За сабо! Внимай за висока! Браво! То не може. Ай, пас на тъча, на тъча пас! Бързо те! Ама защо не иска да ме? Лента ме не иска да ме. Молодец, Арсен! Внимавай! Вода пак. Ваня, добивай! Вставай, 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 вставай! Давай пройди. Ну спали на земле. Ай, Дани, Дани. Стиляне. Ей на татка още. А он я там. Майка, давай ги. Все, все, Денис, все. Тилян тръгна. Тиляне. Ай! Давай, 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 давай. Давай, Славчик. Молодець, Продік! Умничка, Продік! Молодець, Продік!
Блицко! Валента! Вай, Никита! Ай, иди чисти тя тая топка, бе! Еми, е така, като никой не го покрива, е така. То затова има защитници да помагат на вратаря. Браво! Так честно, го снимам. Зекме, дай! Молодец, Макси! Браво, моето муча! Давай, врата. Айде, бе, вайстените са малко, е. Всички ти на едно место е така. Бягай напред, бе! Какво сидиш тук? Дай сам, дай сам! Свършиха ли бе? Не, не! Не, не! Не, не!